пресна продукция. Девети корпус. Владислав с 2 грама. Има един човек, облечен е в черно, иска да ме ограби скоро. От дрехите си личи, че не може да се облича модно. Доналд Тръмп е педофил, иска да легализира детско порно. Аз па съм излязъл от матрицата и вече съм го направил. Да. Кръсна. Води скача на дивана, Води скача в ваната, за да яде петопски сандвичи, да, той, като се върне от ваната, реже той саламата, реже я, опитва я, възража се, той влиза в стаята, мама му там седи, тя прави му петопските сандвичи, следващия ден на училище, Влади, той е легендата, легендата на Brawl Stars, Влади обича саламите, Влади обича сръбките, Влади обича хората от фитнеса, Владислав, по-добре да са момичета и да са 09.